Продължаваме. Стели, какво ще пожелаеш на Мелани? Да оздравееш много хубаво и всички деца те пазят поздрави. Благодаря. Ти каза бързичко, пак и кажи. Мелани, Обичам те. Мелани, обичам те. Айде, Данчо, и ти да й пожелаеш нещо. Мелани, днеска дядо Коледа да идва. Стеленка, иди ти. Я мини така, за да виждаме. Така. Супер. И добър ден. Не чуваме какво каза Стелито за Мелани. Казвай бързо. Да бъде красив и добър ден за нея. Днес да бъде. И тя да оздравее напълно, да няма кашличка и да дойде да играе при нас весели игри. Нали, Еми? Да. Хайде, казвай какво имаш друго да й пожелаеш. Мелани, обичам те. Браво, Еми. Мелани, всички те обичаме. Мелани, обичам те. Да. И Мукито? Кажи, Мелани, здравей. Мелани, здравей. Точно така. Айде сега всички заедно да й кажем на Мелани. Мелани, чакаме те. С нетърпение те чакаме и ти